ЦСКА се върна на върха в А група след успех с 3-1 над миньор Перник. Янис Зико направи хет-трик за червените. ЦСКА откри резултата в 23-та минута. Борис Галчев се пребори с двама отдясно на границата на наказателното поле, успя да центрира, а Янис Зико засече от 11 метра, за да изведе томакините напред. 3 минути преди почивката Зико подаде към Спас Делев в наказателното поле, но нападателят беше в положение на засада, отбелязано от главния рефер. Футболистите на ЦСКА контролираха темпото и във второто полувреме, но в 64-та минута при първото положение за миньор падна изравнителният гол. Защитата на ЦСКА заспа, Божиков намери Крумбивишков, който направи 1-1. Янис Зико върна спокойствието в редиците на ЦСКА с точния си удар в 75-та минута. 120 секунди по-късно Зико отбеляза третия гол в матча след асистенция на Иван Бандаловски и записа общо 12 гола от началото на сезона. Това ни липсва. Просто е тази увереност, като излеземе навън с тези отбори, де-факто, които се водят грандове в България, така да се умееш да извлечеш полза от матча. За втори матч подхождаме в някои ситуации доста аристократично. Загубихме 2 точки във Враца, пак от наши грешки. Днеска бяхме на път, изтървахме през цялия матч доста положение. Какво е състоянието на Платини и Нелсън? Тях ли визирате, че очаквате да се възстановят за следващия мач? Чакаме на тренировката да бъдат и вече мислиме, че следващите дни ще бъдат добре. Знаете, матч е далече, в неделя, имаме достатъчно време. Стига да не се разсърди някой, защото българските професионалисти се сърдат. Много често се сърдат.